олевяването на държавата като цяло доведе до тази дългова спирала, в която се намираме, но това го причини Асен Василев, не Влади Горанов. Това са факти. Митко, ние сме учени да бъдем скромни. Така сме учени. Да бъдеш скромен не значи да нямаш самочувствие. Кой в тази държава е направил повече от мен, теб, нас за тези 20 години? Няма такъв. Живко ми каза за Стара Загора. Те ги изброя и малките улички, където направих. А Бургас, когато след оня пияница го заварихме, имахте ли спортна зала най-голяма в България, бе, Митко? Нямахте. Ама от дупката още я знам. Тъй санирахме блоковете около залата да е красиво. Имахте ли Тракия? Имахте ли университети? Детска болница имахте ли? Не. А пък моста и обхода за Меден рудник. Имахте ли? Не махте. Как ще се изправи Радев да се съравновава с мене? Питам, на базата на какво? 10 години е държавен глава, пръв в държавата. На Нова година със затаен дъх слушахме на държавния глава, върховен главнокомандващ на армията, речта. 10 години, не една. Като каже олигархия, да каже коя е. Аз твърдя, че в ГЕРБ няма олигарси. Който иска да дойде ме намери в банка. Знам всеки един къде живее. Като казваш олигархия, кажи им имената. И да не стане сега след 4 март, като си покаже хората, защото умишлено не ги показва, а социолозите не знам какво мерят. Сигурно неговия рейтинг, най-вероятно, защото той няма партия, няма хора. Протестен вод, окей. Но като си покаже хората, защото ето ги моите хора. Ето. Това са моите хора. Всеки един от вас има своите свършени работи, своите активи и своите пасиви. Безгрешни хора няма. И моя Конфуций не случайно каза, ние за това сме политици, да сме виновни, иначе най-грешно е да кажеш, че са виновни хората, а още по-грешно е да им кажеш, че живеят добре. Защото колкото им кажеш, че по-живеят добре, независимо от всички трендове, в заплати, в спестявания, в банки и така нататък, това е обида. Тъй като ние имаме най-силната народопсихология в света. Ние имаме народни поговорки, които да се чуди човек, но от векове върват. Няма ненаказано добро. Това е... Но всяко зло за добро. И много хубаво не е на хубаво. Къде го има това? Вместо да се радваш, че ти е хубаво. И Митко затова викаме, много хубаво не е на хубаво, нали, да сме по-потиснати. Не смееме да се зарадваме. Само, че пък всяко зло за добро. Това пък ти дава оптимизма. Макар, че към него винаги се прибавя, че никое зло не идва само. Това е. Но това е нашия народ. Ние сме всичките частичка от него. Това сме ние. Да, свършихме си работата и сега трябва да обясниме с какво ще надградим.
Понеже сутринта дойдох по-рано и можах да разговарям по области, по групи, да използваме времето с колегите, какво установявам? На нито едно населено место, нито един от вас не ми каза кои са хората на Радев. На нито едно место не ми казвате, че има някаква вълна там. Действително, този феномен, да видим как ще се развие в следващите седмици и години. Защото ние за 20 години сме това. Разбира се, им пожелавам успех. Политиката е състезание. Аз не изпитвам омраза в политиката. Затова ние искаме да показваме какво сме направили. Срещу нас да видим какво ще изкара. Второто, за което много от вас се интересуват, е това правителство. И какво прави Запрянов в него. Света е в война. И в Украйна, и в Газа, в Иран. И нашите евроатлантически партньори в тази сфера вярват на ГЕРБ. И затова най-коректно се съгласих да остане в правителство. Иначе, това правителство мога да го формулирам като правителството на ППДБ, Ахмед Доган и Радев. Той ще се опитва, президента, бившия Радев, да се разграничи от това правителство, защото то от първия ден е с фалстарт. И то чудовищен скандал. Въобще не искам, дори съм забранил ГЕРБ да коментират и Петро Хан, как му беше името на този за честни избори, защото за нас в момента сценария, разпространен от Радостин Василев от записа, върви в пълна сила. А то е ала бала с президента, да пипнат машините, затова съм убеден, че ще сменят електронно управление, с тяхно МВР, което направи. Тези избори няма да са честни. Тези избори ще се опитат, както преди години, да им направят по-голяма разлика с нас. И затова сутринта питах, Бургас, Стара Загора, подред. Радев там толкова 10% разлика с нас, откъде идва, кои са му хората, кое дърпа така напред. Всички казват, не знам, Младен Маринов го питам по областта, той казва, там познавам един милиционер от Стара Загора, познавам един, такива. И дали този балон не го надуват, ще видиме. Но в случая ПП-ДБ избраха Доган и обръчите от фирми. Затова дадоха Социалното министерство, Транспортното министерство. Убеден съм, че сега ще сменят областни, заместник областни управители, по горски стопанства. Земеделието също е там. И ще безчинстват. Докато сме така едини, нито Делян, нито Доган могат ни съборят. Нито Асен, нито Мирчев, нито Радев. Българина обича силно да люби и силно да мрази. Ние бяхме в конфигурация, в която станахме мразени. Но свършихме работа. Сега пак българския народ има поговорка: всяка коза на своя крак. Нямаме общо с никоя друга партия. Оставяме ги на другите да си избират който иска. Ние сме ГЕРБ и такива ще оставим. Добрият резултат на ГЕРБ ще покаже как ще се разпредели бъдещето. Не съм оптимист за
ситуацията в България. Но пък, днеска ми прочетоха, ние вече се информираме само от статусите на Радев, беше написал нещо, че много добре вървели немските инвестиции. А немските инвестиции вървяха добре, защото Пап Перкер дойде и каза: аз дойдох заради Бойко, дойдох, защото в България няма корупция. Деница Томислав, министъра на икономиката, между другото много свестен министър от ИТН, който беше, направиха всичко, 2 завода, 3 в Стара Загора ще купат. Над 12 милиарда евро е износа, по-голям от вноса от Германия. Само преди 2 седмици с канцлера Мерц водихме час разговор в 2 сфери, които Томислав ги отбеляза. IT сектора и военната промишленост. Радев ще копира ГЕРБ. Дано намери и подобни хора като нас, защото тогава ще се работи по-лесно. Защото тези, които знаем, с нищо не могат да превъзхождат моя отбор. Така че 2 месеца ще се насладиме на дружбата между Мирчев, Росенец, Ахмед Доган, само че виновен няма да е Митко Николов. Нали? Да си заплетат обръчите, да си вкарат хората в електронно управление, да пипат машините. Ние ще гледаме спокойно, защото това след това винаги се наказва. А Господ гледа и ги наказва. Дори гръмкото название вице-премиер по честни избори. Какво заглавие? Се оказва, че 5 години има забрана от Европейската комисия да припарва до избори. Значи, когато говорят, понеже казва Живко, какво питали хората, когато те говорят за върховенство на закона, ти ще разбираш незаконни арести. Когато говорят за честни избори, ще означава манипулирани избори. Когато говорят за реформи в полицията, това ще означава тяхно МВР. И задкулисие, което вчера Вучков в 120 минути издаде, че Гюров е говорил с него преди още да е номиниран. Сиреч това задкулисие Радев, Доган, Мирчев, Василев е работило през цялото това време. И те пунтимари, където ни ги обясняват, как чакали да мине, да замине, консултации правиха, единия, па другия, па третия, та да дойде време за април края, това били бързи избори, да могат да се подготви да Радев партия. Това е цялата работа. Не знам дали трябва да повторя. За тая 1 година ГЕРБ свърши всичко, което в тая зала говорехме преди 2-3 години. Еврозона, Шенген, план за възстановяване. Извадиха ни от мониторинговия механизъм за наблюдение 27 години. Всичко свършиха. И за благодарност ни репът етикети. Тези, които с нищо не допринесоха по този ни път. Ние ви заведохме в сърцето на Европа. Ние в рамките на 10 дни подписахме с президента Тръмп, нашия Ники Младенов, защото и той е бил тук, отговаря за газа, Желязко подписа с Тръмп, на другата седмица с Урсула фон дер Лайен, Мерц, Пленкович, Мицотакис и аз, Роберто Мацола,
взехме решенията, изпратихме пратеници сега в Белия дом. Кой по-добре от мене това би могъл да го прави? Или като го изрази в статус, мисли, че някой ще е забравил толкова бързо какво сме правили и какво правим. Искам да сте скромни, но на хората да обясните какво сме направили, какво още ще направиме, че като истински войници на българския народ ще изчакаме и това да мине, защото, повтарям, никое лошо не идва само. Но всяко зло е за добро. Тези протести бяха най-доброто, което ГЕРБ можеше да получи. На времето с Киро Петков, като си говорихме и спорехме кой от двамата е по-голям будала, може би за момента той, защото изпадна, да не се окаже, че и аз съм същия. Но когато по тези теми спорехме, винаги съм си мислил, че рано или късно пък доброто побеждава. И то ще победи. И победата ще си бъде за нас. Много, много самочувствие и сила трябва да имаме. Защото ще дойде време да сме нужни пак с цялата си сила на хората. Тези ще се изпокарат. Това е вода и олио. А ние сме с много ясни позиции. За мир, но подкрепям Украйна. Да, и това ни е проблем. И това ни носи отлив на гласове. Много добре го знам. Деси Танева всеки път ми казва, стига с тази Украйна, малко да намалиме. Но това са принципи, това са позиции. И украинското знаме стои във всички зали на ГЕРБ. И ППД няма какво да кажат. Нека се съберат с Радев. Нека да им е честито на техните избиратели. Защото Радев много тънко играе. Хем за Русия, ма хем и за Европа, ма хем и за Америка. Хубаво да е. Ние това сме го направили. С кое ще надградиш? Росен Желязко бил подписал, защото поканата беше до Радев. Той не отиде. И той е получил, когато е бил още президент, в неделята. Само, че Росен Желязков куражлия, стана, отида, подписа, седна с Тръмп. И сега сме си ние. И това ние свършихме. Карайте внимателно, оставаме, като се прибирате, спазвайте закона. Тези, които искат да продължим в дискусиите по другите теми, знаят къде да ни намерят тук по залите. Специално на Живко за домакинството благодаря. Специално на Христо Янев, не треньора на ЦСК, макар че ни е приятел, кмета на Обзор се казва така, който не го познава, за това, че ни вдигна, така, ни обърна внимание за проблемите. Дидо, всички, както се разпоредихме. Хубав понеделник.